Тема цените, еврото, инфлацията. 28-ми ден сме в еврозоната. Да покажем анкетата с субективното усещане на всеки участвал в нея от нашите зрители, в която попитахме: усещате ли поскъпване на стоки и услуги след въвеждането на еврото? Колегите ще покажат данните. Ако не сме готови, да представим гостите, пък данните след малко. След малко данните. Любомир Дацов в нашото студио. Добро утро, добре дошъл. Член на Фискалния съвет. В студиото е и икономиста Георги Вулджев, част от екипа на Екип. Здравейте. Здравейте. 28 дни от влизането ни в еврозоната. Има ли поскъпване в последните 28 дни на стоките и на услугите? Ако има, заради еврото ли или не? Можем само на някакви такива лични впечатления да говорим, защото няма данни за последните 28 дни конкретно. Заповядайте с личните впечатления, да. Ами личните впечатления като цяло са смесени. Аз мога да кажа, че не е... на лични впечатления винаги е много така, ми се струва субективно, аз като икономист гледам да бягам от това. Но виждам впечатления от хора, включително дори в социалните мрежи, приятели, които се оплакват от някакво поскъпване на конкретни стоки и услуги, особено в сферата на услугите. Много хора всъщност цитират повишения, от които са недоволни, но не е нещо може би универсално във всичко да поскъпва, но има очевидно усещането го има със сигурност. Да. Какво мислите вие? Иначе анкетата, ако е готова, показвайте, защото после няма да има време. И аз ще се застраховам. Зависи от човека, зависи къде живее, къде пазарува. Аз съм софийски... Живея в София, софийски потребител, който пазарува основно в големите магазини. Там, според мен, нещата са абсолютно под контрол. И от гледна точка на услуга, и от гледна точка на техника, която беше приложена, защото целият този процес представляваше огромен административен натиск и проблем, който беше поет от банките и от големите магазини. Не мисля, че там има увеличение на цените на стоките. Но вече като опрем до услугите, които ползват жените, особено с прическите, забелязвам, че вече сумата там се увеличава. Което според мен първо е традиционно. Т.е. това се е случило, но специално фризьорските услуги, между другото, навсякъде се поскъпнали, са се възползвали от тях и това е спецификата на работата, която те предлагат. Общо взето, стоки, които са свързани с грижа за жената и за децата, те винаги имат поведението на монополисти. Защото това са стоки, които не може да откажеш, както се казва. От друга страна обаче, нали държавата, контрола, наблюдението над цените, остава наистина това впечатление, че имаше едно взиране в търговците, особено в веригите, пък поизпуснаха това с услугите. Може ли оттам да идва усещането? Ще видим отново данните, почти 89% от участниците в анкетата говорят за осезаемо поскъпване. Напълно е възможно, но това се дължи. Впрочем, това беше до голяма степен очакваното развитие именно в услугите, да имаме най-осезаемо поскъпване, защото ние от екип, когато вече преди над година анализирахме в Хърватия какво се случи и имахме доклад за това. Там именно в сферата на услугите беше покрай присъединението към еврозоната най-голямата инфлация. Обективно обяснение има ли? Защо това е така? Защото са жени, защото са деца. Да, има. И на практика монопол, от една страна там е най-лесно се не може да откажеш. Да, от една страна. Това означава ли, че като са по-скъпи услугите, се повишават заплатите на всички хора, работещи в сферата на услугите? Тоест, може ли хем, да кажем, живота поскъпва, хем заплатите на всички, които са в услугите, поскъпват? Как смятате? Никой до сега не е измерил приноса на самия процес. Това, което може да се случи, но още не се случва, е въпроса на закръгляването. Тъй като аз винаги съм си мислил, например, защо, като беше ясен процесът за влизане в еврозоната, не променихме курса да стане 2 лева и всъщност да нямаме никакъв проблем с тези стотинки и така нататък, които се случваше. Тоест, икономиката, дори да се беше получил тези 4 там стотинки разлика, щеше да ги абсорбира в рамките на предишните периоди и щеше чисто административно да бъде много по-лесно. Това не е болка за умиране.
400, насякъде просто човек не може да ги оцени и да ги възприеме като изменения. Това, което се случва при услугите, е просто защото никъде не може да контролиш такова потребление и такова поведение. А що се отнася до Хърватска, там действително цените скочиха, но скочиха по-скоро в сектора на туризма, защото това, което се случи в туризма, аз го пожелавам да се случи в България, независимо от импликацията, която се получи върху чисто ценово. Но там се увеличи туристическия поток и то с много. Мои приятели разказваха, че включително на следващата година може и други фактори да има, но се изнасяли там, където дават легла под наем, се изнасяли на балконите леглата. Но другото по-важно, смени се структурата на потребление. Тоест, те привлечаха структурата на потребление на туристите. Дойдоха туристи, които са по-високо платежоспособни. Тоест, там част от ефектите, които се получиха, са точно от промените в тази структура. В каква степен очаквате още поскъпване? Аз може би смесвам неправилно. Проинфлационна политика водим ли в момента? Такава червена светлина беше дадена към правителството и това увеличаване на разходите за държавна администрация и по-високите заплати там, отколкото в частния сектор, беше посочвано като грешка. Продължава ли това и това вдига ли също цените за всички и за тия с неповишените заплати? Нека да ви дам един пример. В край на краищата важното е, когато се прави такъв анализ, да се прави факторен анализ. Ние почти никой от нас не го прави истински задълбочен. Най-малкото, защото в нашата държава за такива работи капацитета е силно ограничен. Ние като икономисти може да си го признаем това нещо. Така че винаги, когато говорим, нашите зрители трябва да имат предвид, че ние леко спекулираме, доколкото информацията не е пълна. Но за миналата година това, което ние поне изчислявахме, натиска на заплатите върху инфлацията е приблизително около 7%. Тоест, действали са фактори, например, които са свалили инфлацията надолу, за да бъде 5%. И тези 7% изцяло се дължат на фактор пазар на труда. Така че може да си представите, ако средното изменение на заплатите за миналата година беше около 14%, нали така? А в бюджета, това, което гледам, разходите за персонал е към 20%. Тоест, приноса на държавата в това нещо е абсолютно очевиден. Приноса през дефицита не беше чак толкова голям, защото по някаква една или друга причина в момента аз държавата не вдига цените ни, вдигайки някои доходи, така ли? Със сигурност има такъв натиск. Но този натиск вече присъства от години. За съжаление няма изгледи в обозримо бъдеще да се улекоти. Аз само за контрола исках да вметна нещо. Той един от проблемите е, че те като наложат глоба на някой търговец, той не е, това беше в много репортажи го той не е задължен да върне цената и то се получава... по-високата цена остава. То се получава една такава схема, в която търговецът взима повече пари от потребителя и след това държавата взима пари от търговеца и накрая само потребителя не е получил пари от никъде. Ще продължават ли да се вдигат цените наистина? Сега много е рано да коментираме с каква инфлация бихме завършили годината, например, но да, и увеличаването, сега има 5% ще бъде увеличаването всъщност в държавния сектор. Последните прогнози са, че тази година ще остане сравнително висока инфлацията, включително на БНБ, прогнозата за хармонизирания индекс, инфлацията да остане в общини и съща. Последната прогноза им беше от миналата седмица. Тази година да остане в общини и съща, като темпото, с което завършихме миналата. Така че да, за съжаление, най-вероятно ще остане така завишено. Горе-долу около 3%, 3 малко ще бъде средногодишната инфлация. Повтаряме ли примера на други държави? Хърватия споменахме, но и на други, които са се присъединили преди и след като изменение в инфлация. Специфики във всички, но до голяма степен да. Или можем да сме някакво изключение? Като общ модел, да, ама там измененията са много малки. Насякъде са били. Ние, между другото, публикувахме нещо, което е известно. Направихме просто една сравнителна таблица с изменение на заплатите, т.е. на инфлацията 3 години преди и 3 години след това какво се случва. Нашата макроекономическа прогноза,
която публикувахме, не сме я обновявали, но я публикувахме във връзка с внесените бюджети за 2026 година, са приблизително около 3% инфлация за тази година, с намаляващ темп. Сега много зависи какво ще направят с бюджета и това ще бъде определящо. Поведението на държавата е възлово. Между другото, големия въпрос... Колко възлово? Основно. Нали, основният инфлационен фактор в държавата е самата Формулирайте държава. за финал най-важното, което не трябва да се допуска. Този просто трябва да се ревизира въобще текущите разходи. Текущите разходи излизат извън... Това много пъти сме го казвали вече. Да, имаме дефицита между примерно колко се събират от данъци и колко са текущите разходи е 5-6% от БВП, което е абсолютно нерентабилно. Това, че пак сме в политическа нестабилност, риск ли е? Говоря за популистски идеи, които... И сега се появяват. Огромен риск. Това ли е основно? Но огромен риск е това, че на голяма част от населението тези предложения популистки идват, защото се харесват на населението. Нали, ако хората дават отрицателни сигнали на всички тези идиотщини, които се внасят, тогава би било различно. Но им се чудя, нали, как им се струва нормално идеи от времето на социализма, които видимо не са работещи, намират подкрепа. И както виждаме, тези предложения, които се внасят особено от така наречените леви партии, макар че ние не виждаме дясно поведение в парламента, намират все повече почва. И рано или късно, когато едно такова нещо се случва като вълна, то ще пробие. И това е опасността. Сега ще видите, че на тези избори аз се съмнявам някоя политическа партия да излезе с ясно послание как ще свали, например, дефицита в следващите 4 години на едно нормално ниво от 1%. Накрая за свинщината ние плащаме разхода. Благодарим ви. Пак ще говорим. Георги Вълджев, Любомир Дацов.